Здравейте! Искам да ви покажа как може да преминете от гледане на кратък към един голям основен клип. Когато гледате краткия клип, долу пише създаден от Краси Въчев, една човчица. Натискате върху нея, хубаво, и съответно се отваря големия клип, в който има всички подробности. По същия начин се постъпва и ако гледате на лаптоп. При него също, когато гледате краткия клип, също пише, има една човчица, създадена от Краси Въчев, и натискате, съответно се отваря големия клип. Ако има реклами, е добре да ги изгледате, за да съм доволен и аз. Когато дава, дава. Когато не дава, не дава. Тук са ми заложили реклами. Искам да ви направя един клип за прореждането на клоните, които пречат. Тъй нареченото просветляване. Това е. А сега да ви покажа защо е добре да гледате мой канал. В него аз давам много съвети в овощарство, лозарство, както и градинарство. Ето, например, една круша, която съм е пренесъл като млада фиданка в куфар от България в Германия. Тук тази крушка вече след 3-та година започва своето буйно развитие, така че другите хора тук в Германия си съдат разни декоративни, а пък моята дъщеря ще си има едно плодно дръвче, като тук дори отдолу съм оставил една малко разклонение с втори сорт круша, тъй като аз съм се ошладисал това цялото дръвче на основата на круша. В Германия дюля не вирее, така че всички круши на дюлева подложка тук не могат да живеят. Другото дръвче, което съм пренесъл преди няколко години, това е една праскова Red Haven. Оказва се, че Red Haven в Карлсруе вирее перфектно. Всяка пролет дъщеря ми орязва това дърво или аз по това време, като дойда по коледните празници, и го орязвам, и през лятото тя еде много хубави праскови, едри по 200-300 грама. Така че освен зелената морава, която имат всички германци при тях, при нея има и дървета. Ето го. Това е пък една череша, бигаро. Ето виждате след това лято колко много плодни клончета има. Така че стига човек да желае, може навсякъде да пренесе българското и да се радва освен на тривата и благата на Германия и на родните ни дръвчета. Последното, което е голяма гордост, това е лозичка, която аз вчера съм изрязал. Освен тези неща, тя се отглежда чушки, домати и краставици и е доволна и щастлива. Желая ви успех и на вас!